self-made или как се казва на български, сам си го направи си направено сам. Направи си сам. Ето. Има една спукана тръбичка, трябва, или там връзката е калпава, ще я сменям. И така, настройките са супер. Фърчи, пръщи и така. Малко мокри, ама това май без това не може, трябва да прочета маничко, ама така като гледам не стая. Тъй, че то и то. Ай.